Глей са. Това е в колко часа дойдохме? В 7. Сега колко часа е? 3:30. 4. Колко часа е? 3:34. Значи, за погледни за 6 снимки, колко много работа. И после ти я разправят. Тая снимка, погледни на тази снимка. Тая снимка... Не струва толкова пари, колкото искат. Да, 3 лева. Какви 3 лева, бе? Но як, на Васил просто така ще си скефи тази снимка. Деси и Дойко е много яка. И Зойчето. Супер. Много е любопитно да видя и твоята как се излязли да те снимахме. Различните пози. Ще ги сега ще ги сканирам и ще стане. Медиди е много сладък, но много се е сладък. Ще има малко по-особено лице, тук изглежда много нежна. Да, много добре се получи. Иначе е по-издължена. И последния. Ето го, всъщност. Чакай, чакай, чакай. Удавник. Да. Оп. Виж как сянката се вижда. Аз съм на някакви гърмани сянки. Бъркаме, чуркаме вас от канала. Оп, вече не е тук да че. Добър, стаеш ли си? Той със сигурност проблем е скочил към туалетът.